Всички знаете това какво означава, нали? От начало нищо до край нещо, което се разделя в 10 единици, предстоящи на линията. Самата линия е състояща на всичките индивиди, които създават ето това нещо, което е цяло и се показва, че е цяло, като се пише една единица, че е едно цяло и 0, нищо повече. Едно цяло и нищо повече. 10. Това е отражение на тук тази фигура, започващата. Ако не сте забелязвали, единицата към единицата е като поле, прозорец, една поредица, линия, която има отражение. Огледално отражение, което идва от нулите към двете единици. 11. И това всъщност не дава следващата цифра, която се знае като 2 единици. 1 на 10. И поредицата оттам продължава, нали? Връща се към 2 на 10, 3 на 10, 4 на 10, 5, 6, 7, 8, 9 на 10. И знаем, че свършиха вече всичките възможности. И затова се превключва към 20. И се повтаря целият процес, който е начален между нулите, с нулите. Демек, нали, 20, 30, 40, 50, половината на 100 и така продължаваме, докато стигнем крайната цифра, която се образува от двете най-големи цифри в единичност. Преди да се чудим как ще завършим, ами знаем, че вече сме стигнали толкова затворени или пълни или усъвършенствани етапа. Вече сме направили 9 поредици плюс 9 и съответно единственият вариант е да се каже, че сме направили една цяла поредица от поредици в поредицата. Демек квадрат 10 по 10. И това ни е първият прозорец. Това ни е първото платно, в което се образува геометрия. 25, 25, 25, 50, 50. Общо взето това е. Не много повече може да се направи, освен ако разделяме на петици. И се виждат колони по двойки или двойки, където се виждат колони на петици. И така, вътре в прозореца има прозорчета, разни, евентуално, които са извън тази първоначална симетрия, която разделя на две, в две насоки. И какво означава всичко това? Това означава, че има определена архитектура в езика на тези числа, съществуващите в масова потреба числа, с която можем да бродим из време-пространството. Говорим за въображение, памет, подсъзнатост, интелект като цяло. Това ни е езика. Имаме 9 цифри и една 0, които, разбира се, също могат да се сложат на един кръг. Така правили ли сте? Това е една много интересна практика, където се образуват линии от отражение и симетрия спрямо най-висшето число. Извинявайте, че камерата много танцува, но аз се я държа с ръката, докато мога да направя това. Така, да се застопорим на едно място малко. 6, 3, 9. Един триъгълник. 1, 4, 7.
си е още един триъгълник. Те са 3 триъгълника. 3 по 3. Правят звездата на девятката. А 3 по 3 също може да се изрази като квадрат. Първия квадрат, в който има средумност и външност. Среда и обколност. 8 и 1. 1 и 8. Между диагоналите и хоризона и оста на отвесността. Права линия нагоре. Какво правим тук? Защо го правим? Това е много ясно в естетичен вид да се види и когато се разгадае още по-навътре спрямо самите числа, може да видим, че 8 плюс 1 са равни на 9, 7 плюс 2 са равни на 9. Демек отговарят на тази функция, на тази забележимост. 6 плюс 3, 9, 5 плюс 4, 9, нали? А и по средата между 4 и 5 си е 4,5. Нали така? Като видим между 4 и 5 перфектно симетрично средно, какво има? Има 4,5, което обръща също огледалото по някакъв начин, докато се върти на там. Да, какво друго? Много неща. Тук има много неща. Това е за първи урок, за сега достатъчна информация да се разглеждат чрез инструментите на геометрията. Самите точки на езика, който ни е наложен от училище, да бъде така, както си е на числата. За напред ще разгледаме как може да има допълнителни числа между този прозорец, в тази паралелност между двете нули. Може да добавяме цифри, за да се разширява геометричната способност на самият ум. Чао за сега!